Добре. Красиво. Да, така. Добре, стой. Не искам ти да разказваш. Искам аз да те питам и ти да ми казваш. В годината, в която TikTok все още е модерен. Коя година е? 2024 2024 година. Какво друго е модерно в тази година? Какво обичат децата да правят? Да гледат TikTok? Да, това го казахме. Чуя се с друг да гледат Опасния Хенри, както аз правя. Опасния Хери, може би не е популярен за всички, но окей. Добре, ти гледаш Опасния Хери. Кой е това до теб? Това е кучето Харли. На колко години е Харли в момента? На 2. Добре. Ако се спомняте в едно от видеята, мисля, че не беше на 1 март, но не помня кога. Тогава снимахме, като Харли беше още бебе. И сега да видите разликата между корзината му. Вижте го как върти опашка. Тате за кого? Кои са те? Това го правим за... Не, ще го тигна после. Това го правим за тебе и за кой друг? Да. Новото ми враче! Коя дата е днес? Днеска е 15 февруари 15 февруари, коя година? 2024. Кой има рожден ден днес? Нина, моята сестринка. И? И Иво. Иво, който се казва как? Ивайло. Ивайло Даниелов. Здраво. Иво, защото Марта искаше да се казва Иво. Но не и се сбъдне желанието. И аз и Меги го кръстихме Ивайло. Да, но мама беше за моя страна. Добре. Добре, след мое настояване... Можа да кажа нещо друго. Да, слушам. Така, историята, когато всичко се разви полека. Така, значи, аз се връщам от английски и баща ми беше писал да му звъна, когато се тръгвам, нали аз му звъна. Това не е ли клип за Ивайло, който след време ще го гледа? На кого говориш? На публиката си в YouTube? На твоите приятели? И на тебе говоря. Така, значи, аз се обаждам на тати и нали му викам... Аз бях в София на командировка. Да, той беше в София на командировка. И нали аз му викам... тати, какво става? И той ми вика... Марчи, разбра ли голямата новина? И аз викам... Да, баба и дядо ще идват. Защото баба ми беше писала, че ще идват. И нали... Той ми каза, не, ставаш кака. И аз така, хем шокирана бях, хем изненадана, хем развълнувана, хем щастлива. Много емоции в едно с лячи. И нали, се прибирам, бързам да разбера нещата. Обаче бях сама в дома и комшиката ме покани, нали, там малко поседях и после баба ми и дядо ми идват. И нали така седят. След това, след няколко часа идваше и тати. И нали той ми разказа всичко. Показа ми снимки. Впрочем, не знам да ви покажа, искате ли? Не. Искаш ли? Бъркам английски. Искаш ли кой? Брат ми. Една снимка. Да ти покажа как си бил изглеждал на снимка. Като всяко бебе смачкан и червен и грозен. Не е грозен, сладък е. Ето. Чакай. Фокусира. Ето. Да. Това е снимка на 7 часа. На новородено. Преди 7 часа. Ето една. Не е в профил. Чакай да фокусираме. Окей. Да. И да, това са като цяло. Имаше и една... Момент само да я ви я покажа. Добре, това ще го видят така или иначе. Тези снимки няма да изчезнат. Да, няма да изчезнат. Много се вълнуваме относно новината. И когато пораснеш, може някой ден да се видиш тук. Да ме видиш мене в по-малката ми версия и сега как съм някаква... Ако си на моята възраст, аз да съм някаква жена вече. И да съм станала голяма и самостоятелно. Но сега, като вече си новороден, вече може... Като станеш на 2, може да си играем. Тати, преди той да стане на твоята възраст, го чакат години и години тормоз от кака му.
знам докато бъде бебе. По-скоро между 2 и 8 години. Ще видим. Да, ще видим. Надявам се да играеш с Харли. Ето той е красавец, който той вече става самостоятелен на 2 години. Да. Да. Нещо друго, някакъв друг въпрос. Не, ти описа как се чувстваш. Ще е интересно да направим, може би, следващ клип след около седмица, когато Ивайло вече е вкъщи. И да го донесем. Да, и когато вече си усетила какво е да имаш вечно ревяща и спяща и якаща машина вкъщи. И да видим тогава дали ентусиазмът ти ще се е запазил. Да. Како? Да видим. И сега, всъщност, той кога ще ползи? Чак след, като стане на няколко месеца, нали? Да, ще е 7 месеца. Значи в момента е февруари, към рождения ден на майка ти. Като се върнем от морето. Да. Ай, впрочем, изненада. Ще ходим на море на юли, през месец юли. Да. Още не го знаеш, но като станеш на 8, може би, тогава ще научиш месеците и ще разбереш кога е. И съвсем нормално е, как ти я заведохме на море, когато беше на 6 месеца. Да. И също не е хубаво, като си бебе, повярвай. Казвай чао. Да. Чао. Обичам те за сега.